Здравейте, уважаеми зрители! В днешното издание на Обществена приемна ще говорим за литература и за книги. По традиция през месец октомври се обявяват победителите в конкурса за проекти по програмата на Община Пловдив, финансиране на книги на пловдивски автори и важни за Пловдив книги. В тази годишното издание на конкурса са участвали 28 проекта, като на първо място е класирана книгата на журналиста Евгений Тодоров «Запомнете Пловдив, трета част». За конкурса и за оценяването на проектите ще ни разкаже председателят на журито Младен Влашки, литературен критик и преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Здравейте, господин Влашки! Здравейте! Добре дошли в студиото на Пловдивската телевизия. Благодаря! Както анонсирах, вие ще ни разкажете за конкурса, за оценяването и за всякакви такива подробности, които могат да бъдат достояние на пловдивската общественост. Да, почвам. Да, слушаме ви. Ами, значи, това е една хубава програма на Община Пловдив, която е създадена по идея на Царство му небесно Митко Атанасов. Всъщност, подобен тип програми, бих казал финансово доста по-мощни, има в почти всички големи градове, мощна такава програма има в София. Всеки град има различна стратегия за това, което прави. Примерно в Бургас, тамошният кмет изключително силно подкрепя различните писателски групи, които има в града и се мъчи да ги обедини. Направи им дори дом на литературата, финансира техни издания. Там идеята е малко по-друга, по-различна от нашата. Идеята е да се наложат имената на бургаските автори като имена в българската литература. При нас такава необходимост няма, защото голяма част от пловдивските действащи литератори, пък и от по-старите поколения, са известни имена от българската литература. И поради тази причина програмата е насочена повече за помощ. Значи, много ясно е написано, финансиране на книги на пловдивски автори, значи този елемент го има с имената, но и важни за Пловдив издания. Имате предвид книги, произведения, които са от типа краезнание. Точно така. Значи, те може да не са само краезнание, те могат да бъдат и научни изследвания. Примерно тази година една от книгите е посветена и е научно изследване на музикалния живот в Пловдив в края на 19-ти, началото на 20-ти век, като освен всичко това, което може да бъде събрано като информация, да кажем от периодика от едно от друго, авторът Андрей Андреев е ходил в различни архиви на църкви, на места, където има музикален живот, и от техните архиви е извадил нотите на онова, текстове на онова, което се е пеело. Тоест, човек може да го види в края на книгата, като нотен запис, като текстове. Тоест, това е един вид изследване, което сега ще бъде издадено. Подобни книги много трудно се купуват. Те почти не се купуват. Затова отделно нека поговорим. И поради тази причина, с днешна дата, няма кой да ги издава. Обаче те са изключително ценни. Защото, първо, да кажем, ако някой иска да научи за това, ето откъде ще научи. Ако някой иска да развива тази тема и да създаде друго, по-голямо изследване, ето откъде ще тръгне. Тоест, това са места на памет, които са изключително важни. Подобен тип книги остават вече в архиви, в библиотеки, в едно, в друго. И по този начин то се вижда. То се вижда как за Пловдив в последните 10 години има доста изследвания, доста книги. И стъпвайки на тези неща, човек може да развива една културна програма, която е в традициите на града. Може да... Да. Ето това е смисъл. Това е смисъл. И в този случай се получава един голям разрив. Примерно, много хора има, които се занимават с литература не толкова професионално,
не толкова, как да кажа, не толкова, просто им се иска да се занимават с литература. Аз това го наричам терапевтично. И те написват нещо. Всеки автор, разбира се, счита своята творба за изключително добра. Той, примерно, не се е доказал като автор на българската литература. Или неговата книга така съвсем далечно споменава някъде Пловдив и иска подкрепа, защото е пловдивски гражданин. Има го това нещо. Значи могат да участват хора, които са с пловдивска адресна регистрация. И иска тази помощ. Тоест, това са две направления. От една страна, важни за града книги, които така съдържат елементи, части от историята. От друга страна, това са пловдивски автори. Така точно, разбираме, точно двете така, направления. Точно така. Да. И тази година... Тази година се случва следното нещо. Значи, ръкописите, които са предадени, са 28 на брой. Два от тях биват подадени за втори път. Миналата година бяха подадени и сега отново са подадени. Това не е ли прецедент или всъщност няма ли го в регламента? Явно го няма. Явно го няма, но впрочем сега това лято поправяха регламента, нали? Така че вероятно тия неща ще се избегнат. Не се е случвало, да, не се е случвало, никой не се е сетил. При това положение може да кажем, че значи на всички стари членове на журито тези книги са познати, на новите не са. Но така или иначе, то пак го чете, защото си го забрал. И двете обаче са преводни. И двете са преводни. И да кажем, нищо общо с, как да кажа, с Пловдив или с голямата литература и с някакво невероятно майсторство. Няма. Окей, значи 26 книги. 26 ръкописа. Това показва спад в сравнение с предходни години. Защото в предходни години числата са били 35, 37, 33, нали, на ръкописите. Вие как си обяснявате този спад? Това са временни работи. Но, примерно, обяснявам си го и с това, с натрупване някакъв опит на цялата програма. Значи, в предни години имаше следното нещо. 14 годишно дете написало, да кажем, 300 на страници. Много наивно, изключително наивно. Но и то си подало, и то очаква пари. Или, примерно, 84-5-6 годишна поетеса, която си направила едни събрани съчинения в един том, разбира се, много наивно. Много наивно, но сега като че ли това нещо изчезва, т.е. тази пълна художествена самодейност изчезва, но все пак има и солиден пласт с художествена самодейност. Нека да включим зрител на телефона, да, имаме. Да. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Много ви е хубаво предаването, имам само една забележка. Оправете се ефирните микрофони, като че премодулират в ефира. Микрофоните ви просто гъгнат. Добре, благодарим за така подсказването. Колегите ще се погрижат за това. Ние продължаваме по темата. Господин Влашки, все пак нека да кажем кои са победителите, така да се каже, от тези 26 автори, книги, които участват в конкурса. Нека имаме тази информация, разбира се, ние разпространихме. Излезе, но нека ги представя тези книги, така да направя. Значи ще започна с книгата, която е събрала най-много точки и най-голяма подкрепа, и това е книгата на Евгений Тодоров «Запомнете Пловдив». Това е третата част. В това съдържание се движат спомени и представи около Понеделник пазар, около Стария град, около улица Исток, тази част на Пловдив. Няма да скрия, понеже и аз съм роден в тая част на Пловдив. Ми е много интересно, разбира се, и така спомням си безкрайно много неща. Имаше ли неща, които лично вие научихте за тази част? Има, разбира се, аз съм по-млад от Евгений. Не знаете всички истории. Да, няма как да знам всички истории. Така че, това е интересно и понякога все пак така мъничко се запитвам, викам, добре бе, толкова много имена и адреси, които
Нека да се запомнят. Нека да се запомнят. Пак го казах. Значи книгата на Евгений Тодоров е четивна. Значи, тя не е научно изследване. Тя представлява един многоглас, защото това са неща, които той е събирал и чрез предавания, и чрез срещи с хора от много години. И неговата работа е да ги подреди, да ги направи така четивни, че хората да го четат, дори да кажем, да нямат изследователска цел по посока историята на Пловдив. Направено е. Затова и разбира се, тя печели най-много точки. Значи, това е такъв един, как да кажа, жива история на Пловдив, устна история на Пловдив, фолклорна, доколкото може да се каже. Това е много, много важно. Много е важно, много е ценно. Да. Много е важно и много ценно. Аз продължавам да го казвам това нещо, въпреки че се появиха подобни книги, иска ми се някога да се появи един филм или един роман, въпреки че такива романи поне имат такива податки, който да е като Амаркорд на Фелини за неговия роден град. И тогава вече всичките тези неща няма откъде другаде да дойдат, освен от ето подобен тип източници, където има по-интересни фигури, интересни истории. Има хипотези, примерно хипотеза една за Сашо Сладура. Така, нали, нещо, което провокира и емоционално, и мисловно отношението към града. Така че ето тази книга за това е събрала най-много точки. Няма да ги карам най-вероятно подред, защото при мен са малко разхвърлени, малко разбъркани. Ще ги карам по тази логика. Следващата книга, която е свързана отново с града, вече е споменатата на Андрей Андреев книга за музикалния живот в Пловдив, много ценна. Тя идва при нас като ръкопис, обработен, разбира се, преди това е била защитена като дисертация, т.е. това е много сериозно. Изследване. Да, изследване. Сега вече е направено да бъде по-четивно с съответните материали. Казах вече какви са нейните достоинства и колко важна е тя. След това, подобен тип книга е книгата на професор Никола Балабанов за Яким Груев. Значи, има ли други такива книги? Има. Сояким Груев има една монография, след това има още една книга, която е издавана в Христо Геданов. Той стъпва на тях, опира се на тях, но той разбива по един друг начин портрета на този голям пловдивчанин. Защото и онези книги, писани, да кажем, в предходни времена, са целяли една схема, тогавашна, социалистическа. Сега вече много свободно, без да има клише, се вижда пълнотата на този талант. Защото ние, пловдивчани, да кажем много често, може да кажем Христо Геданов, окей, и знаем, и поназнаваме нещо. Иван Вазов, поназнаваме нещо. Обаче, като стигнем до Яким Груев и това, горе-долу усещаме, че са имена на училища. Там, да. Да. А те са много големи фигури. Наистина големи фигури. И сега човек, като чете така написана работа, и малко биографично, и анализ, плюс това професор Балабанов е ядрен физик и той винаги се интересува и от хора, които занимават физика и ето Яким Груев се оказва. Ето, много интересно. Да. Да. Ето едно възстановяване на фигура от нашия град по жив, нов, модерен начин. Прекрасно. И мисля, че още едно беше с това е на Пенка Калинкова за Тютюневия град. История от Тютюневия град. Сега, тук се случи едно нещо, което може би малко ще разочарова и авторката, и издателите. Този ръкопис не беше в вида, който ще бъде публикуван. Това е изискване. Това е изискване. Изискването е да ги видиш странирани така, както ще изглеждат. И в него, като че ли, много важна тема, изключително важна тема. Госпожа Калинкова се занимава с това нещо доста време. Занимава се по различни начини, включително с един филм по тая тема, с развитието на този проект, който така е възло за Европейска столица на културата, с активна публицистична дейност и участие. Тоест, тя е човек, който тая тема... Ясно. Много е навътре. Да, много е навътре. Но, за жалост, това издание
това издание, някак си беше като че ли по-скоро в неподредено състояние. Включително има страници, които се повтарят, истории, които се повтарят, такива неща. Тоест, то се нуждае от дообработка, защото иначе, като излезе подобен тип, като излезе подобен тип издание, то поставя, как да кажа, по една тема, слага една точка, от която се върви нататък. И това е много важно. Много важно. Така че за това остана по-назад, все пак е включено, нали? Т.е. това означава, че по-голямата част от точките, защото над 35 точки са тези, които са включени, така колегите си дали сметка и за мястото на темата, и за мястото на автора, и така. Преход. Преходът минава през една книга. Чакайте, че... Имаме нужда от съоръжения. Да, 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 да. Налага се по някой човек да ползва. Една книга на Атанаска Петкова-Нанева, Съза от изгрева. Това е роман. Художествен роман. Този роман обаче проследява историята от към 1820 до към началото на 20 век през това как един куприщински род идва в Пловдив, установява се тук и това е на историческа основа. Значи, това са исторически фигури, исторически действия. Тук задачата е била тази история, т.е. това може да го възприемем като историческо краезнание, като исторически роман, ако щете. И задачата е била да се пресъздаде атмосферата на това време. Атмосферата на Куприщица, атмосферата на Пловдив, атмосферата изобщо на живота в този дълъг период. За кой род става? И това е добре. Не. Не, за жалост, точно тук не съм си записал. За един от големите... от големите родове. Между другото, трябва да призная, че предни години имаше едно издание, което на друг автор е за тези куприщински родове в Пловдив, но като енциклопедия, като документално. И това е много силна тема. Много силна тема за пловдивската култура и за пловдивското естество. И хубаво е, че се появява такъв за периода тип на възраждането. Да, да, да. Но... Те са оказали страхотно влияние. Да, но това е хубавото, че това е и художествено. И художествено, написано. Така че тук преминахме към художественото. Да. И сега, при художественото имаме един роман на Георги Стоянов. Знаем, Георги Стоянов е доена на пловдивската белетристика. След това имаме едни приказки, които са от Величка Настрадинова. Величка Настрадинова е също един от доените на пловдивската литература. Така, голямо име. След това, последното нещо е една стихосбирка на една млада поетеса, и това е Ина Иванова, която е всъщност най-младия от... И наистина млад човек. Казвам го. Най-младия участник в това. Не. Най-младия от тези, които са получили някаква подкрепа. Да. Защото, както виждате, прочетох някъде в публикация, където беше пусната информацията, отдолу пише, я вижте на каква възраст са авторите. Така е. Така е. Значи... Възрастта има ли някакво значение? Не, аз... Да, защото някому е направило впечатление и той го пише това нещо и то в публичното пространство. Да, така е. Отдолу пише, давайте път на млади хора. Значи, принципа на тази помощ е следния. Младите хора стига да имат волята да предоставят своя ръкопис, стига този ръкопис да притежава необходимите качества, т.е. в тези показатели млади, стари няма. Т.е. ти няма как нещо, което не ти е предоставено, да го... Да го оцениш. Да, няма как. Да. Така че това нещо не играе никаква роля. Играе роля самия прочит на... Т.е. няма, искате да кажете, че няма опасност да обвинят журито в субективизъм. Оф! Това е... няма как да го обвинят поради следната причина. Как работи целият механизъм? Целият механизъм работи така, някъде в края на... Т.е. началото на юли, когато са свършили събирането на материалите,
Те се изпращат на журито. Журито юли, август, септември, тези хора няма как да се видят. Плюс това и те се сменят през годините, така че не знаеш кои са. Надали това ти е работа. Това са все пак 28 ръкописа. Има романи 400, 350 страници. Тези сериозните научни изследвания. 300 страници, 280 страници. И то трябва да внимаваш. Дали, защото... Иска се много време. Иска са четени. Иска са четени. А когато се събира журито, всеки един от журито идва с една карта, в която карта е написал оценка от 1 до 10 на тази, това, което неговия прочит. Без оглед на... Примерно, Стефан Шивачев е историк, той чете много силно от историческа гледна точка. Да кажем, че Стефан Шивачев е член на журито. Да. Ние не ги представихме. Да, ние пък вярно, че това не го направихме. Да. Нека да ги кажа тогава, кажете, за да се знае. Да. Вие трима... бяхте председател. Аз съм председател, това е една абсолютно формална работа, която е задължително губи време. Защото нищо повече нямаш, нито повече право. Нямаш право на вето или на такива работи. Ами, иди сега, обясни това, направи това, събери тук, смятай. Не, да. Това. Но, трима пловдивски автори. Пловдивски автори. Значи, това са Антон Баев, Александър Сикулов и Недялко Славов. Казвам ги така, както седяхме на маста. Да. Си ги запомнил. Известни имена, доказани имена. Така. Плюс това, автори в всички, и в лирика, и в проза, и в драма. С опит, с... Окей. След това, трима литературни критици. Здравко Дечев, аз и професор Огнян Сапарев. Коренно различни, от различни поколения сме. Нали, с различни възгледи, с различни... И един историк, тази година беше Стефан Шивачев, един човек с така голяма култура и плюс това той, точно история на Пловдив, му е специалността, така да се каже. Най-близката, той е най-големия специалист. Да. И в този смисъл, като си кажат хората, много е любопитно, аз от много време го... Някъде където човек може и да се колебае. И кажеш две точки, нещото се чудил и почваш да чуваш. Две. Няма как да се объркат тези хора. Това е професионално. Това е професионално. Както, примерно, един лекар, като види определени симптоми, може някога, много малко случаи може да има грешка, но диагнозата ще я постави както трябва. И същото нещо. Така че няма субективност, няма как да стане. И сега, има и една дискусия. Дискутира. Примерно, ще дам пример само. Да кажем, аз си мислих за едно предложение за издание. То се нарича «Изкуство, вдъхновено от хармонията и живота», албум, 120 години от рождението на художничката Живка Пейчева. И аз си казвам, ето сега, 120 години. Много хубава художничка. Много е важна и тази, и това документиране. И бях дал малко повече точки. Вярно обаче, и аз си го помислих това нещо, хубаво, но това е едно книжле, с което ще може би с скоби, защото няма текст. Има мъничко текст, мъничко обаче. А подобен тип нещо е хубаво да бъде една наистина да има монография върху авторката, т.е. един човек, който ще използва това място на памет, да може да научи много неща за нея. Тоест да има анализ на това творчество, да има. И всъщност колегите правилно ми така казаха, аби ти малко се изсилил, защото де факто ще се запуши темата неправилно, а пък трябва това нещо да се направи. Нека го оставим, примерно за до година автора, ако направи тази монография, и го предложи, защото той е просто добро. Ето така протичат и дискусиите. Това е всъщност един от отхвърлените проекти. Не обичам да казвам отхвърлен. Всички журналисти това обичат, сигурно много, много ефектно. Това е един от проекти, който не е събрал необходимия брой точки, за да впадне в
Има ли други такива проекти? Тоест, да, има. О, има, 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 разбира се. Разбира се, са подкрепени. Разбира се, че има много. Но останалите проекти, така, какви бяха слабостите им? Ами, ето сега, примерно, да, се да, да, най-общо, примерно, сега имаше една книжка, която е с снимки на деца да се бият и за самозащита. Това лично за мен е много полезно. Обаче, това не е точно книга за... Нито е свързана с памет. Не, това е книга, примерно, която могат да й помогнат да излезе, да кажем, младежките дейности. Там има много силни програми за подобен тип неща. И това нещо трябва да бъде обвързано с обучение. С обучение. Тоест, то е учебно помагало. Да, то е учебно помагало. Да. Интересно ми беше, но ето го, има го това нещо. Или, примерно, немска литература, фрагменти на Стефан Памуков. Той е един, това е изключителна фигура, между другото, много особен тип литератор и мисля, че трябва да му се отдели много повече внимание на фигурата му. Той е човека, който още в 50-те години започва да събира текстове и материали от българския литературен живот, които да съхранява. Той е със страхотен усет за история, за археология на литературата, която в последствие ще бъде и така нататък. И то обичайно, миналата година беше направено една прекрасно хрумване като книга, Яворов през погледа на фотографиите. Много, много умело и има неща, които друг не ги притежава, само той ги притежава и така. Тази година, примерно, кандидатства обаче с една книга, която е част от негови други занимания. И това са фрагменти, които са направени като статии, като речник по немска литература, но на автори от немската литература. Подобен тип информираност, само информираност, човек може да намери днес лесно. Днес лесно. И поради тая причина, да кажем, една част от журито каза, еми добре, да има то това нещо, може да се намери свободно и не даде висок брой точки и примерно така на ръба остана тази книга. Иначе самият автор е, той в предходни години винаги е съумявал с една много хубава идея да награбне. Да награбне. Така че, виждате, аз много съжалявам за такива неща, но сега ще дам и в обратната посока, пример. Което сега една жена един роман предлага. Роман се казва Писателят и е много слабо криминале. Много слабо криминале, което на всичкото отгоре не е интересно така и за четник, ти се сеща още на средата какво ще стане, т.е. кой е, не е на хубав български език. Така разказва, ето едно нещо, което защо да бъде подкрепено? Самия криминален жанр е нещо, което е масова литература, а и като не е добре направено, защо? Защо да бъде подкрепен? Да. Да, имаме зрител на телефона, нека да го включим. Здравейте, слушаме ви. Добър ден. Добър ден. Понеже стана въпрос за памет, искам да попитам вашия гост в качеството на литературен критик. И ако сметне въпроса ми за неуместен и за не по темата, може да не ме отговаря. Дали е чул нещо за човека-писател Стефан Бочев и неговата книга? Стефан Бочев? Да, да, да. Стефан Бочев? Да, да. Така, да. Стефан Бочев и неговата книга. Значи. Добре, благодаря ви за въпроса. Отговарям. Да. По темата с миналото, лагерите и така нататък е чувствителна тема и за нашето семейство. Баща ми, разбира се, много се интересуваше от това и през него аз познавам творчеството на Стефан Бочев. Така че има и в Пловдив има силна група от хора,
които се интересуват от подобен тип неща. И ето, дори мога да избързам тук с една информация. Доколкото знам, на 21 октомври в град Пловдив, в Пловдивския университет, ще гостува една група писатели, в които ще има един друг Бочев, нищо общо няма с Стефан Бочев, и ще говорят за Георги Марков и за цялата съдба на онзи противник на режима, който българският режим уби, застреля, унищожи. Така че това е Димитър Бочев и ще има и други хора, които са познавали Георги Марков. Така че по тази линия, като памет, изключително важна, също се правят доста неща. Но в конкурса няма такива нямаше. Книги. В този нямаше. Да. Значи имало е в предходни. Предишни издания. Имало е в предходни, да. Да. Господин Влашки, не е много важно да засегнем и темата за финансирането, защото той и конкурса, точно така се казва програмата, така се казва финансиране на книги на пловдивски автори. Та за финансирането, какъв беше бюджета и как беше разпределен? Да, значи, вижте, по статут нещата стоят така. Всяка една книга може да поиска до 3000 лева, и тя трябва да притежава една калкулация от издателство. Тоест, ако бъдат дадени тези пари, за какво отиват и как отиват. Сега тук има една особеност, естествено, всеки, който дава такива калкулации, гледа да напише максимално много. И примерно изведнъж се вижда, тук също виждаш. Виж, професор Балабанов, една абсолютно прецизна и точна калкулация. И получава толкова, колкото иска. Е поискал, да. А там, където се вижда сега, примерно, че за една стихосбирка и за един роман от 400 страници иска една и съща сума, е напълно ясно, пък и на нас ни е ясно, че работата върху тези неща е различна. Значи, вярно, редакторската работа и на една стихосбирка може да бъде тежка, дълбока, както, примерно, и при един голям роман. Но все пак, романа е обем от време. Голям обем от време. Да оставим на страна хартии, печати, нали, и други неща. Така че, поради тая причина, от цялата сума, която е 20 000 лева, общината казва, за заплащане на журито парите са също вътре, тях трябва да ги махнем. Те махат сумата, която, Бога ми, не отговаря на това, което получаваме. Не мога да го обясня защо. Но те казват, най-накрая, ето това е крайната сума. Добре, не е и наша работа, нали? Ние не сме счетоводство. И ние се опитваме, съобразно ето подобен тип критерии, да можем да удовлетворим тези неща. Примерно, да кажем, една книга, която е с много цветни илюстрации, Тя изисква повече средства. Сега и тук има някога така у журито се прокрадва едно нещо. Един такъв глас. Толкова много пари, то това, ако го дадеш в печатницата да ти го напечатат като един текст, така дето му викат салам, сигурно е евтино. Само че ако трябва да го направиш истинска книга, т.е. то да си има редактор, да си има необходимите коректори, то да си има художественото оформление, да има точно онези шрифтове, които отговарят на този жанр или на това потребление. Когато всичко това бъде спазено, всичко това струва пари. Струва пари. И аз мога да кажа, че производството на една книга, в което е включен и вероятният хонорар на автора, който обичайно, за да знаят хората, е между 10 и 15% от коричната цена на книгата и горе-долу се получава тогава, когато се продаде книгата. Тоест, ако една книга се заиздаде в 1000 бройки тираж и тази книга струва 10 лева, струва книжката, авторът ще получи 1000 или 1500 лева хонорар, това е всичко, след като тази книга бъде продадена. Тоест, от това нещо не може да се забогатее. И веднага искам да кажа, понеже одеве казах, че ще го спомена. Вчера четох една статия в списание Визни от 1920 година, която говори за българския книжен пазар в онзи момент, 1920.
по нищо не се различават от днес нещата. Авторът е с псевдоним, сега не знам, може би не е точно Гео Милев, и казва: цените на книгите са 10, 15, 30 лева, каквито са сега цените. А пазара е задръстен от издание на некачествена литература, както е сега в момента. Примерно, хората се объркват. Вземе една книга, примерно на някой известен телевизионер, и отзад пише квилине неща. И сега той застава. Тук имам тази шумна книга, тук имам една би интересна ми е. Тази тук струва 20 лева, ма шумна, за нея всички говорят. Аз ако я чета, така хората ще знаят. Има какво да си говоря тук, с хората. Да, но не мога да ги дам тия пари. Това затлачване на пазара го има и днес, в момента. И, както казват, а читателите ни са бедни. И вярно са бедни. Вярно. Защото унези хора, които могат да си позволят, примерно, да... Не, да си купуват тези неща, които виждаме в публичното пространство, те пък книги не си купуват. И ето, ситуацията не е различна. Много трудно може да се поддържа някаква такава хигиена, просто не може да се поддържа. Хигиена на пазара. Да, не може. Аз просто казвам, значи, в нормалния свят се поддържа. В нормалния свят се поддържа. Това просто дайте да не се лъжим. Значи, в нормалния свят никога в един вестник, който уважаваш себе си, няма да прочетете реклама или критика за порнографска книга. В България ще прочетете. И тя ще бъде хвалена като не знам си какво. Защото просто са платили. Все пак. Добре. Като стана въпрос за пари, да се върнем към предишния ми въпрос. Не смятате ли, че този бюджет от 20 000 лева за книги, за литература е нищожен? Малък е, да. Определено сравнение, е малък. Ако вземем за сравнение едни пари, които се дават за перформанси, плашна река Марица... Аз това съм го казвал и съм го писал. Нямам никакво съмнение. Този бюджет за поддържане на литература е малък, обаче и нещо друго виждаме. Виждаме, че и няма кой да вземе парите. Така ли? Еми да. Да, това. Имате предвид като качество. Има количество, но качество няма. Точно така. Значи, няма как да се случи, примерно, хора, които ние вярно сме понамалили малко. Значи, да кажем, те искат 2500, ние даваме 2000. Искат, нали, малко намаляваме. Окей, ето това може да се компенсира. Но, примерно, от тези 7-8 години, в които излиза този конкурс, горе-долу това са ни възможностите. Сега, нека веднага да кажа, не можем обаче да си позволим да финансираме, предни години имало такова нещо, много голям, хубав, примерно, албум, който най-често художествената галерия изважда някакъв продукт. Нали? Там финансирането, което идва от самата община, е само малък дял от много други финансирания. Ето тук тя би могла да бъде малко по-щедра. Или би могла да направи и нещо друго. Да прецизира, да ги раздели тези неща и да се каже: абе, за книги, които са важни издания за Пловдив, си отива тая сума. А в художествения сектор я да сложим други правила, други начини. И тук за тази сериозна литература да има една малко по-солидна сума. Тоест, има какво да се мисли. Определено мога да кажа, аз познавам какво дават другите градове, Пловдив е най-малко. Вероятно, много често се разчита и на следното нещо. Пловдив, впрочем, е пък най-литературен град. Оставяме София, защото в София... София не е естествено. Да. Той не е естествено. Но в Пловдив са две от най-големите български издателства. Иначе са три важни издателства за българското книгоиздаване.
В Пловдив излиза списание страница, което се оказва единственото национално литературно списание, така професионално, където младите хора от всякъде, където искат да са така, да влезат, да тръгват изживят от тук, защото виждате и скандали стават с литературен вестник, ай той е вестник, литературен вестник. Тоест има инструменти тук. Тук има, или примерно това, което прави Сашо Сикулов в Петното, всеки вторник да представя автор. Това е инструмент, мощен. Пловдив много литературен град. И като че ли, понеже тези неща стават с усилието на хора, които понякога се отчаяват, те не биват толкова силно подкрепени. Да кажем, в един Бургас е цялостната подкрепа за литературен живот е, може би цялостната имам предвид, е, може би 4-5 пъти по-голяма, отколкото тая в Пловдив. Може би трябва да се мисли някаква концепция. Вие правили ли сте предложения такива, лично вие, на общината, знам ли? Аз най-често си приказвам, не, лично нещо да съм писал и да съм правил, вече съм се отказал, защото аз се боря с това списание и страница над 17 години, какво ли не съм преживял и така ми е малко унизително, нали, този тип отношение към ти имаш нещо, което е създадено благодарение на усилията и качествата на солиден брой хора. Ти го имаш, взимаш го като даденост. Ме, то не е даденост. То е направено с много мъка и с много полугнимо. Еми, помагаш му, колкото да ни се каже, че не му помагаш. Окей. Миналата година беше много смешен случай. Нали, сега по проекти са кандидатства, така. Всичко е описано. Аз съм от тези хора, дето не измисля. Нали, описвам точно какво е. И всички казват, би трябва да направи списанието, да има сайт, нали, така нататък. И аз бях вложил тези пари, това да се направи. Добре. На една комисия от всичко това, което е написано, сумата отрязана мощно. На следващата комисия сумата отрязана още по-мощно. И окончателният вариант е едни пари, каквито, впрочем, с които е започнала общината да подпомага това списание, 2000... ще ви излъжа. 2000... Преди 17 години. Не са 17, а 10. 10. Да. Добре, не са ли сещат тези хора, че от тогава до сега цените на производството се промениха? Са цените на труда, да не говоря. И в крайна сметка това наистина нека си почва да измъчва онези, които го издават. Но вие не се отказвате. Ами, не се отказваме, защото аз по принцип, така виждайки всичко това, което става в Пловдив, смятам, че Пловдив е изключително литературен град. Това е било негова, то е вътре в него. Нали? То така е почнало всичко. Бидейки тук, в Източна Румелия, за което... Още от времето на Възраждането. Да, така е. И впрочем, И много силни са и традициите на издателство Христо Геданов. Пловдив е един, да ни кажа, може би, айде след София, защото по други обстоятелства София, по други, е литературният град на България. И това по едно време ни вменяваха, че няма такова нещо. Това между другото, 70-те, 80-те години. Да, бе, вие сте град на художници, на музиканти, ама на литература не сте. Не на литература. Е, това нещо, вероятно, е запалило не само мен, а и много други хора. И няма отказване в това нещо. Така е. Но въпреки всичко, към днешна дата, с днешна дата можем да кажем, че много трудно се така връща този възрожденски дух на литературата. Дори такива бели лястовици като вас, трудно работите в тази обстановка. Няма... Да, бели сме, защото побеляхме. Това е, няма това е да имах предвид съвсем в предосен смисъл. Не, ще го кажа много простичко. Погледнете всички неща, които са свързани с Възраждането, пък и с следващи години, ще видите къде е извора. Извора е българското училище. То е извора. Така.
Значи, там децата ги събират, за да вият венци, за да излезат, да сложат новите дрешки, да пеят върви народи възродени. Нали? Там ги учат. Кажи това стихотворение. Там, там, там. Ние, особено в последните 25-6 години, няма да има манифестация за 24 май. Защо? Ами защото това е отживелица. Няма да има това. Няма да има кръжок. Няма манифестации, има шествия. Да, почна сега. Почна да има. Не има, нали? Имаше по едно време, нямаше абсолютно нищо. Нищо няма. Няма какво да има кръжоци. Това са отмрели форми. Няма еди какво си. Няма защо учителя, който получава една мизерна заплата, да седне и да се грижи за това, да покани един автор, да го заведе при децата, да го видят. Няма защо. Няма. А иначе имаме национални програми за поддръжка на четенето, национални стратегии за едикост. Има такива неща. Тези неща не са разработени, обезпечени, не влизат реално в българското училище и от него излизат едни деца, които, за които литературата, както каза Сашо Сикулов, това е някакво обиталище на някакви умрели, страдащи нали, хора. Това е ме представата. Какви са тия книги тука? Абе, за какво ще гледам книги, когато аз в интернет всичко мога да видя и готово. Това е най-страшното. Оттам нататък, ако това нещо се преодолее, колкото и така бели лястовици да сме, няма проблем. Няма да има проблем. Добре ли са общи усилия така, на общественици като вас, писатели, поети и разбира се институциите като общината, не може ли да се направи нещо в този план? Утре, други ден, 2019 година, Пловдив ще бъде европейска столица на културата. Това е цяла година. Ами не, то се прави, то не се прави само от сега. Примерно, сега ще дам една друга странична инициатива, но понеже участвам и в нея, значи преди години по идея на Сдружение Пловдивски творци се направи тази това училище, нека така да го нарека, синдикат. Аз примерно там преподавам литература. Тоест, това са деца от пловдивските училища, които идват, общината плаща за това. Така. Те идват, ние им говорим, обучаваме ги, обясняваме едно друго. Подготвяме една добра, образована, заинтересована, млада публика за изобразително изкуство, за литература, за... Сега, от една-две години има и творческо писане, т.е. да кажем, нали, хора, които да пишат. И гледайте сега, какво е объркването. Объркването е, че това нещо не смееш да отидеш по училищата и да кажеш елате, защото едва ли не ще им се набъркаш в автономията. Учителите не казват на децата, защото и не знаят, и не се интересуват. Не знаете, не се интересуват, защото са сплескани от живота, в който са ги поставили. Да, в който са ги поставили. И, примерно, някои деца, като видят, оп, казват на други и по такъв начин става. Но, аз смея да твърдя, че благодарение на тази програма, защото аз след това виждам някои от тези деца, да кажем, вярно е и това, че половината от тях отиват в чужбина. Това е вярно, защото то са, наистина са по-така светнати деца и бягат. Отиват да учат там. Но пък това също си има своите неща. Онзи ден една жена ми писа от Испания, че бидейки си тук в Пловдив, прочела такава книга, това толкова е харесало, така. Значи, няма скъсване. Но такава публика, в най-добрия благороден смисъл го казвам, Пловдив възпитава от известно време. И то с помощта на общината.